Тествах Reliver и мога да кажа, че това е най-добрата добавка за черния дроб, която съм използвал досега. Но веднага ви предупреждавам, че не всичко е точно така, както се говори, и този продукт не е препоръчителен за абсолютно всеки. В това видео ще ви разкажа всичко, което мисля за Reliver, дали наистина изпълнява обещанията си, дали си струва да го купите сега през 2026 година и дали може да бъде полезен точно за вас. Останете с мен до края, защото ще ви дам един съвет, който може да спаси здравето ви и да ви предпази от това да изхвърлите парите си на вятъра. Reliver обещава да защити черния ви дроб, да възстанови увредените клетки и да пречисти кръвта ви за рекордно кратко време. Но дали това е истина? Да и не, ще ви обясня защо. Reliver е базиран на вековния опит на аюрведа и съдържа естествени билки, които действат като филтър за тялото ви. Когато черният дроб работи правилно, метаболизмът ви се подобрява, хормоналните нива се нормализират и вие се чувствате заредени с енергия. Това е изключително важно, ако изпитвате умора, лош дъх или храносмилателни нарушения. Разликата е, че Reliver има реална ефективност, потвърдена от специалисти, и помага при състояния като хепатоза и фиброза. За разлика от много други добавки на пазара, тук имаме чист състав, който не просто маскира симптомите, а подпомага регенерацията на чернодробния паренхим. Формулата включва мощни растителни екстракти, които ускоряват изхвърлянето на токсините и предпазват от масна дегенерация. Относно страничните ефекти, Reliver е напълно натурален и се толерира отлично. В редки случаи може да има леки реакции, което е нормално за всяка добавка, но като цяло е безопасен. Един огромен плюс е, че продуктът е доказано ефективен и за хора, които искат да защитят здравето си след консумация на алкохол или тежки храни. Сега, нещо много важно, Reliver в момента се предлага с 50% отстъпка, но това важи само ако купувате от официалния сайт. За да ви улесня, сложих линка в описанието на това видео. Не купувайте от случайни места, защото има много фалшификати, които могат да застрашат здравето ви. Reliver е идеален за вас, ако усещате тежест, имате лош апетит или просто искате да направите профилактично прочистване. Но ако смятате, че една капсула ще реши всичко, без да промените поне малко навиците си, по-добре не го купувайте. В крайна сметка, Reliver си струва, защото предлага реална защита и възстановяване на най-важния филтър в тялото ни. Не е магия, а качествена подкрепа за вашето здраве. Линкът е в описанието. Надявам се това видео да ви е помогнало да вземете правилното решение. Ако имате въпроси, оставете коментар. До следващия път.